не винаги леките условия на веригата за доставки. Евтините потребителски таблети често приличат на детски играчки. От друга страна, обемистите ултраустойчиви таблети често са твърде неудобни. Така че защо да плащате за по-малко от това, което ви трябва, или за повече от това, което искате, когато можете да получите всичко, от което се нуждаете с един единствен таблет – ET50. Малкият потребителски таблет е твърде чуплив. Ултраздравият таблет е обемен и тежък. Но ET50 е достатъчно здрав и с достъпна цена. А устойчивата рамка, предлагана като аксесуар, увеличава два пъти издръжливостта при изпускане. Малките потребителски устройства и ултраустойчивите таблети са предизвикателство за монтиране. ET50 с лекота се закача, монтира и инсталира на работния плот, мотокара, камиона или стената. Вече сте готови да тръгнете от склада към следващата си дестинация. Потребителските таблети сканират с помощта на камера, докато ултраустойчивите таблети са големи и тежки и могат да ви забавят по време на сканиране. ET50 разчита данните от първия път практически всеки път при използване, благодарение на многобройните сканиращи опции в сравнение с останалите устройства. Зареждането на устройството изисква време и място, а когато към гърба на таблета се закачи опционалната сменяема батерия, ET50 не спира да работи, а вашите служители няма да прекъсват работните процеси. Много аксесуари, безброй приложения. Windows или Android, 8 или 10 инча, IP65 защита. Можете да изберете хардуера, софтуера и аксесуарите, които ви трябват. Така че, защо да се задоволявате с наподобяващ играчка потребителски таблет и да рискувате прекъсване на работата? Или с тежкия и обемен ултраустойчив модел, който изтощава бързо батерията и загрява толкова силно, че може да изгори ръката ви? Можете да имате идеалния баланс между естетичност и устойчивост на таблета, който да се справи с всяка задача в склада или търговския обект CT50, таблетът, който превъзхожда всички останали устройства.